Здравейте ви, бокс или YouTube. Аз съм Magic това. И това е третия епизод от поредицата на Underground Web. И сега ще ходим да минем тази звездичка. Само тук да проверим за нещо, но не вярвам да има нещо ново. Не. Да, нищо ново. Не. И сега отиваме, както ви казах, да направим звездата. И това много бавно зарежда. Аре бе! Така. Аре. Чак ще там аз да. След това ще видим да видим още някои състезания. Тези звездички, между другото, много ги мразя, които трябва да се движиш, защото просто няколко пъти съм изпускал и не е приятно. Извинете, ама го прекъснаха. И сега почваме. Охо, къде трябва да ходим чак там нагоре. И... мале... няколко минути не минах тук. И сега отиваме там. Тук надесно. Между другото, тази стрелка някой път доста обърква. Сещам, че няма да успя да ида. Сега ще почнем и това. Като фурия е. Мишопка да се появи. Ще успеем, бе. Има още една юната, ще успеем. Между другото това тук трябва да долу да включа. След тази мисия. Ще го взема, има време. Майнус 50 секунди за около 100 метра. Взема. Esclipes. И ето го. Готово. И ето завършихме тази снимка. Успяхме. Да, господа. Успяхме. И сега ще имам дълги отключвания, тъкмо сме тук горе. Вижте, долу има едно. Само забелязах, като видях един клип и това да си го направя на броговете. Така. Така. Ето защо е бил филтъра. Заради тия драгове. Бау. Това състезание да го минем. Гледай. Аре бе, дай задна бе, тъпа кола. И сега да направим този стрит. Къде е състезанието, бе? Ето го. Дай задна бе, бях намалялата кола. Този стрит ще да го направим сега. Тадам. Да ви кажа, аз съм стигал там до долния град или квартал или как се го не знам. Батко ми, аз като малък тази игра съм играл и батко ми той не привъртал много пъти. Така и ми съм го питал, нали.
И ми е споменал, че това са квартали в момента, които ги отключваме. Ама горе, нали, пише, като цъкне, мъто пише full map, значи не вярвам това да са квартали. Аз съм стигал там, дето е най-долу и има един драк по магистралата. Той просто му съсипваше. Него не можех да го взема. А сега това не явам да ги взема. Драговете. Защото първия път сега си ги вземам. Ама за оня не съм сигурен пак. Но и до него ще стигнем, има време. Ще ви спомена също, че ще играя извън кадър. Ще играя извън кадър, да. Ще играя. Защото не е постоянно да снимам. Смисъл. Каква хубава писта. О, мъгъл, няма да прави дрифт. Гледай, бахте паналите. Хопо някъде там остана още на старт финиша. Сол Патхент. После долу, като отключим, ще взема една кола. Мисля, че беше Subaru, но не съм сигурен. Ама има време. За сега ще си карам с Маздата. Скопирам от батко, като малък, той играеш с Маздата. Пък и да ви кажа, и пак ми прекъснаха. Да. Аз тоже го мина, още един път. Ебах ти бавния тип. Аре, изчез, бе. С нами от такива. Видите, отгледи какъв смешен. Уса Супра. Супра уж. Изложи се с тази Супра. Вижте, какъв смешен. 4 отборка, сега съм готов. Шлем да ги облечем уния. Сигурно ще имам някои нови неща. Нещо, сигурно фронт бомба и реар бомбър, да мек. Това ще рече преден такова. Преден... Как се нарича, ще прекъснаха. И сега това стизание го завършихме. Това ще рече предна броня и задна броня. Най-вероятно са нови. Много ма кефът от тук деца. Просто без коментар. Няма какво да кажа. О, отключим енджин, двигател. Сега ще отиваме да ги отключим уния. О, тук съм блъсна. Ай, как се размина. О, тук имаме скрито състезание. Сега ще го направим. И сега започваме.